Кюфтета с картофи. Необходим са не 700 грама крема, килограм и 200 картофи, една-две глави лук, 3 склетки чесън, сол, риган, черен и червен пипер, магданоз, олио или зехтин. Умесваме каймата, като към нея добавяме 2 яйца, сол, черен и червен пипер, кимион, чубрица. Добавяме галета или сух хляб. Нарязваме лука и чесъна на ситно и ги добавяме към каймата. И магданоз. Овкусяваме картофите с сол, черен и червен пипер и риган. Добавяме олио, за да може подправките да залепнат добре по картофите. Разбъркваме добре. Смачкваме 3 склетки чесън, без да ги режем, и поставяме в тавата върху картофите. Лука нарязваме на едро. Също добавяме в тавата. От умесената крема оформяме кюфтетата, като се намазваме ръцете с олио, за да ни бъде по-лесно да ги оформим без да лепне по ръцете ни. След като сме наредили всички кюфтета, печем на 200 градуса за 45 минути. След което добавяме 2 настъргани домата, 1/3 във фурната на същата температура за още 20 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!